Септемврийските съботи. Това е моето време. Обичам тези дни, защото са само за мен. Без графици, без напрежение, без бързане. Събуждам се с усмивка и благодарност, че имам още един ден, в който да се чувствам жива, силна и в хармония със себе си. Днешният ден ми започна както винаги с чаша топла вода с лимон, кафе и предварително приготвената ми закуска от овесени ядки с ленено семе и протеин, за да знам, че след тренировката ще дам на тялото си най-доброто гориво. В чантата сложих Хавлия Бански, любимата книга и храната си. Малките детайли, които превръщат деня в ритуал за душата и тялото. И така потеглих към любимата ми морска градина. Преди да започна да тичам, никога не пропускам загрявката. Вярвам, че това е най-важната част – да събудиш тялото, да му дадеш сигнал, че предстои движение, да го подготвиш за усилието. Всяко разтягане, всяко дълбоко вдишване и издишване е като обещание – ще се грижа за теб. И след това започна бягането. Седем километра свобода. Краката ми сякаш не докосваха земята. Носех се лека като вятър, а пред очите ми се редяха гледки, които никога не ми омръзват. Бягането за мен е не само спорт, то е медитация в движение. В тези километри оставам всичко излишно зад гърба си. Напрежение, мисли, умора и се изпълвам с енергия, увереност и сила. След финала няма как да пропусна да разтегна. Това е моментът на благодарност към тялото. Да му върнеш гъвкавостта, да му помогнеш да се възстанови. Усещах как всеки мускул пее от натоварването, а в същото време се отпуска. И в този миг вече бях различна, по-лека, по-щастлива, по-истинска. После дойде истинската награда и почивка за мен, плажът, хоризонтът пред мен, тихият звук на вълните, слънцето, прохладата. Не ми трябваше нищо друго. Аз с моето време и безкрайният хоризонт. Седях там с книга в ръка, с душа изпълнена с мир и благодарност и си казах: заслужава си да живееш дори само за такива моменти. За бягането, което те прави свободен, за храната, която те зарежда, за почивката, която е заслужена. Но най-вече за усещането, че животът е вълшебен, когато избираш да го живееш съзнателно.